Здравейте! Сряда е време за бизнес, време за пари. Кризата провокира много въпроси и дебати, някои от които все още са на дневен ред, като този за единната европейска минимална работна заплата. И заради ръста на безработните, и заради високия брой хора, които изпадат в бедност, причината, разбира се, се корени в нарастващия риск върху доходите на хората. Помага или пречи обаче минималната работна заплата, стимулира ли бизнесът да наема повече хора или действа тъкмо по обратния начин? В България минималната работна заплата ще бъде замразена за следващите 3 години. Първо, защото нейното увеличение вече няма да се залага автоматично в държавния бюджет, както до сега. И второ, защото новият механизъм за определяне на минималната заплата само се обсъжда. Дали ролята му ще бъде да изсветли икономиката, да се бори с недекларирания труд, все още яснота няма. У нас делът на нелегалния труд е около 1/3 от икономиката ни, според работниците той е 33%, според работодателите, разбира се, е по-малък, около 25%. Дебатът за минималните доходи залага и много въпроси. Нужен ли ни е минимален праг изобщо, не трябва ли да е почасова ставка, трябва ли да имаме една национална заплата или по региони и по дейности да има различни прагове. Трябва ли минималната заплата да е обвързана с производителността или пък с образованието? Европа няма да се откаже от този дебат и тема. Провокирани от COVID-кризата, евролидерите търсят как да утвърдят позицията и ролята на минималната заплата. Само че дебатът около това дали да има или не единна европейска заплата отпадна по естествен път и го измести един друг да се разработи директива за минималното възнаграждение, а то да бъде евентуално обвързано с 60% от средната заплата. Като един от най-изтъкваните аргументи в подкрепа на идеята е, че има 95 милиона европейци, които живеят в бедност. Как ще работи директивата и кои са препъни камъните около нея? Вижте в интервюто с евродепутатката от групата на левите в Германия Йозлем Демирел, която е докладчик относно предложението за намаляване на неравенството с акцент върху бедността сред работещите. Госпожо Демирел, смятате ли, че COVID ще направи бедните още по-бедни, а богатите още по-богати и социалната ножица между тях ще се увеличава? Да, вече го виждаме, имаме неравенства. Те съществуваха и преди, но сега кризата ги увеличи и задълбочи. Виждаме, че се увеличава процентът на хората в Европа, които губят работните си места. И на същия този фон, 75% от европейците в момента казват, че изпитват финансови проблеми и затруднения, и то по-сериозни от преди кризата, а други изследвания показват, че 10 от най-богатите хора са забогатели още повече по време на кризата и са спечелили още 500 милиона евро. Така че различията се задълбочават. Каква може да бъде ролята на минималната работна заплата в този процес и какво всъщност се случи с идеята за единна европейска минимална заплата? Един от основните ни проблеми в Европа са хората, които въпреки, че работят, продължават да живеят в бедност. Това са около 20 милиона души и те не могат да преживяват с това, което изкарват. Трябва да вземем политически решения, които да защитават труда на хората, на тези същите, които работят, да имат достоен и приличен живот, за да имат достатъчно средства, за да не живеят в бедност. В миналото имаме достатъчно свидетелства как различни европейски политици и лидери на Европейския съюз са правили изказвания в посока, че не е нужно да се увеличава делът на колективните трудови договори, че не е нужно да се повишават минималните заплати по страни, а сега виждаме драстична промяна в тези мнения и послания. И трябва да има тази промяна. Точно за това излезе и предложението на Европейската комисия за директива, задължителна за минималните заплати, и това е процес, който сега започва. Те първа предстоят преговори в парламента. Аз самата ще предложа всяка страна да има задължителна минимална заплата, такава, че да защитава хората и да дава сигурност. Това означава да има праг, под който да не се пада, но той, разбира се, няма да е определено число. Тоест, няма да кажем, всички страни членки не трябва да падат под 7 евро на час, а ще бъде по-скоро праг, релевантна линия, под която да не се слиза. Например, 50 или 60% от средната заплата в дадена страна. Какво забелязвате в момента? С колко трябва да се повиши минималното заплащане в някои страни на Европейския съюз, така че тази разлика да бъде стопена?
Ние имаме официално разписано определение какво е бедност в Европейския съюз. Това означава, че трябва да разполагаме с около 50 от медианния доход, за да не се водим бедни. Медианният доход разделя обществото на две. Този доход е линията, под която хората живеят с по-малко, а над нея с повече. Всички европейски страни имат минимална работна заплата, но жалкото е, че повечето са под въпросния праг от 60%. Затова първо да осигурим това – да няма човек в Европа, който да работи и живее под този праг. За целта, разбира се, трябва всичко да е съобразено с разходите в страната, дори ако трябва да се сметне какво е нивото на наемите в страната, цената на продуктите и на хляба. Само така ще сме сигурни, че хората могат да живеят без бедност. Сколко ще нарасне бедността, ако всички тези мерки не бъдат предприети? През 2020 година първо знаехме, че един на всеки пет души е беден. Това са страшно много хора. Това са 95 милиона души. Това е от една страна. От друга добавяме проучвания и изследвания, че все повече хора казват, че не работят и че не живеят в условията от преди кризата. Имат повече проблеми в сравнение с периода преди кризата. Това също е сигнал за нас. В някои европейски държави, като Германия, например, тече дебат относно огромни компании, които често работят и печелят от пазара в Съединените щати, но сега ще съкратят много хора. В България коментирате същите теми. Не знаем измерението на кризата, не знаем колко хора още ще загубят работата си, но знаем числата към момента и знаем, че сме на средата. Кризата не е свършила. България все още е на дъното на класацията по най-ниски доходи в Европа и въпреки вдигането и през последните години продължаваме да сме далеч от средните минимални доходи в Европа. Интересно е да се видят страните, които продължават и са продължили да вдигат минималния праг и по време на кризата. Само две държави, Естония и Гърция, замразяват минималните си доходи и тази година нямат повишение. Но в Латвия, например, минималната заплата скочи от 1 януари с 16% и вече около 500 евро, следвано Словения с 9% и минимален доход от 1100 евро, Словакия 7% нагоре, Португалия 5%, Франция и Германия с между проценти 2 са повишили дохода, но с оговорката, например, че в Германия има заложен 3-годишен план до 2022 да вдигнат минималния доход с почти 12%. В Румъния, с която много често се сравняваме, тя е покачила минималната заплата с 3 на 100. Трябва ли и у нас да продължи да расте минималната работна заплата и за нейната роля в икономиката? Сега ще разговаряме с господин Красен Станчев, икономист, основател също така на Института за пазарна икономика. Добър вечер! Добър вечер! В България знаем, че около 500 000 души в момента се осигуряват, поне официално, на минимална работна заплата. От тази страна и от това, което... Значи, по-важно е, че някъде около 40% изобщо не се осигурява. И тогава, когато се говори за тези неща, за които говори преди малко вашата събеседничка, то трябва да си има предвид не само онези, които са по някакъв начин на постоянен трудов договор, което е цялата статистика и целият анализ на проекто директивата за минималната работна заплата, но трябва да се има предвид всички хора. Ако вдигнем и вдигаме, както до сега се вдигаше плавно минималната работна заплата, не е ли това някакъв вид гарант? Аз не бих употребявал първо лице множествено число. Аз не ги вдигам. Ако вдигнем, имам предвид в България, ние, нали? Ако вдигнем и продължим да я вдигаме, това не дава ли гарант, че всички хора до този праг ще бъдат осигурявани и тези 40% ще намалеят? Не. Не. Онова, което дава гаранция, че хората ще се осигуряват, е либерализацията на трудовите договори. Независимо дали работите на постоянен трудов договор, на временен трудов договор, на почасов трудов договор, само сезонно, да речем, в Банско или по морето. От всеки... Значи, България е доста зле в това сравнение. България има два пъти по-малко временни трудови договори, отколкото, да речем, Македония. 3 пъти по-малко, отколкото Чехия или Словакия и около 10 пъти по-малко, отколкото Швейцария или Холандия. Което означава, че тогава, когато вие имате легален, макар и почасов договор, 17% от него веднага отиват, да речем, в НОИ, там 10% нали, са данъка и така нататък.
Тогава, когато обаче вие нямате тази либерализация, а имате колективно договаряне, за което стана дума, и което, между другото, е в проектодирективата. Това е една от целите на проектодирективата. Да, да се увеличи заплата, да се увеличи колективното договаряне, то тогава вие всъщност имате много странен ефект. Вие защитавате онези, които работят, и съответно техните работодатели, от други работодатели и от други хора, които си търсят работа. И това е основният недостатък на цялата концепция зад директивата, проектодирективата за минимална работна заплата. Тя, между другото, е на масата за обсъждане от 28 октомври. А кога трябва всъщност да бъде... Първоначалната идея беше, това беше юни миналата година, това да бъде част от пакета, който страните членки приемат, за да получат по някакъв начин субсидии от Европейския съюз. Било то по бюджетната програма, било то по плана за възстановяване, следващото поколение и така нататък. Вероятно няма да стане, защото тези неща трябва да бъдат приети, така наречените реформи. А ще отнеме време, да, те са... Там всъщност става дума за приемане на схема за самостоятелни приходоизточници на Европейската комисия, за да може Европейската комисия да взима заеми и съответно да ги дава на страните членки. И сега в този смисъл, като се видоизмени, всъщност тая директива кога ще види... Всичко останало, което е замислено за април месец да бъде част от така наречения пакет за възстановяване, вероятно ще мине, но не и директивата за минималната работна заплата, поради много неясноти в нея. Това, което е ясно, е, че тя от една страна не задължава страните, които нямат минимална работна заплата. Има 6 такива страни, където живота изобщо не е лош. Между тях са Дания, Финландия, Италия, Кипър, Австрия. Тези страни не са задължени да приемат такава директива. Това, което страните са задължени да приемат, всички страни, е да имат отчетност и да прокарват колективното договаряне. А за там, тези 21 страни, където има такова нещо, най-важното за България е да се определи, и България, между другото, е единствената страна, където не е ясно защо се вдига или сваля, но сега нямаме случай на сваляне на минимална работна заплата. България е единствената страна. Близко до България е Унгария. В Унгария е казано, че при минималната работна заплата се взимат икономическите условия в страната. Въпросите в 6... Рано или късно тя ще се разпише, нали? И ще бъде, да речем, след всички неясноти, които ще се изчистят. Ще бъдем ли всички ние задължени, тези 21 страни, включително и България, да изпълняваме въпросното правило 60% от еди си кой доход, да не пада минималната работна заплата? По-скоро не. Това е оставено на, значи, на колективното договаряне. Това би противоречало на целия замисъл на Европейския съюз. Онова, което обаче е ясно като ефект от това, което ще се случва, че колективното договаряне рано или късно ще доведе до намаляване на конкурентността на икономиките, където има повече хора, които работят на минимална работна заплата или са по-бедни. Как ще накараш в една фирма да се сключи колективен трудов договор, ако в крайна сметка работодателя не иска? Значи това са около 2 милиона в България, но отделно имате около 1,4 милиона хора, които работят за себе си или не работят, или са от малцинствата, т.е. безработицата при ромите и при българските турци е доста висока. Тези хора работят на временни трудови договори и те всъщност изобщо не попадат в цялата тая схема. И те няма да попаднат в тая схема, защото и в момента в България минималната работна заплата е много висока. Тя е като 50%, като това, което говориш. Всичко това няма по никакъв начин да се отрази на сивия сектор, включително. В такива региони, като да речем Монтана, Видин, Сливен, Смолян и така нататък, там средната работна заплата е 80% от... минималната работна заплата е 80% от средната. И затова там никой не найма хора. И ако видите къде отива бюджета за социално подпомагане, за изкуствена заетост и така нататък, това е точно в тези региони. И в този смисъл, ако излезем извън директивата, която са всичките неясноти, по-здравословно ли е да се продължи да се увеличава минималната работна заплата в България, особено сега по време на криза? Доколкото разбирам,
В момента има нещо като съгласие между работодатели, правителство и синдикати. За въпросния механизъм. Не, да се остави за момента да не се пипа, да не се качва. Макар в предизборна кампания вероятно ще има натиск по-скоро да се качва. Вероятно новия парламент ще бъде по-шарен, ако може така да се каже. И част от политическата конкуренция ще бъде в това новопоявилите се политици или тези, които са от стария парламент, но са влезли в новия, да продължат да правят това, което са обещавали, а те непрекъснато са обещавали да дигат тази заплата. Тогава, когато се вземе обаче целият пакет, вие ще имате данък върху въглерода, вие ще имате единна данъчна ставка, тогава цялата конкуренция и онези предимства, които има България, в момента биха били по някакъв начин унищожени, но в същото време биха се запазили от конкуренция, от вътрешна конкуренция, работодателите и тези, които в момента работят. Добре, отидете в Видин да видите. Аз това ще да ви питам, не е ли по-добре по региони тогава да се мисли? Възможно да има различни по региони, доходи по... Това, което аз първо бих направил, не е да избера някаква проста схема, да речеме минималната работна заплата, ако ще... Нали, това, когато се приема директивата, мисля, че е почти невъзможно тя да бъде премахната в тези 21 страни, включително България, минималната работна заплата да бъде, да речем, една трета от средната. Тогава няма да има този ефект на бедните да не могат да работят. Да, няма конкуренция от новонавлизащите. Минималната работна заплата, в крайна сметка, не отчита динамиката в икономиката. И ако видите към тази проектодиректива, има 240 страници анализ, единственото нещо, което липсва в този анализ е динамиката. Но имате всичките тези медианни сметки по 5 критерия. Това не е свързано с бедността. Тоест, в Европейския съюз е прието, че медианния критерий, това е една методология на Евростат, медианният критерий е около 60% от средния доход, което, разбира се, води до тези изчисления, за които става дума. Но тогава, когато вие вземете... И България не седи чак толкова зле, между другото. Но тогава, в момента, когато вие вземете да речем минималната незаплата спрямо средния доход, е близо 50%. Вие ако вземете исторически как е била мерена бедността, онова, което се мереше по примерно 2 долара, почти 2 долара на ден на човек, през 97-ма година, тогава около 40 и няколко процента от населението в България бяха абсолютно бедни, защото това е критерия на ООН за крайна бедност. Сега по този критерий са под 1%. Те ще се увеличат до 2% вследствие на COVID-кризата, безработицата и така нататък. Много бързо. Но няма да стане, кой знае колко много. Ако няма това обвързване, както казвате, да речем една трета, примерно, от средната заплата или какъвто и да е там дела, инфлация, производителност, кое трябва повече да натежи, когато се увеличава по този автоматичен начин минималната заплата? Което би било неутрално спрямо производителността, е по-скоро ниско съотношение между минимална и средна. И средна. Защото за последните 10 години производителността в България расте относително бавно. Тя расте три пъти по-бавно, отколкото да речеме, преди 2008 година, преди предишната рецесия. Добре, благодаря ви много за този разговор. Красен Станчев в BusinessBG. И така, продължаваме в предаването да говорим за парите ни, но не за приходите, а за разходите, за едно от най-големите и чести пера, които плащаме. Следва тема за горивата и ръста на цените на петрола. Цената на петрола се отлепи от дъното отдавна и в началото на тази година плавно и полека виждаме как се движи нагоре. Суровият петрол надмина 65 долара и варира все още. А прогноза на Goldman Sachs вещае цената да мине и 75 долара. Причината дойде от намаляването на добива на Саудитска Арабия. Споразумението с страните, производителки на петрол, гарантира останалите да запазят сравнително стабилни нивата си на производство. Решението на Саудитска Арабия обаче е временно взето, само за февруари и март.
Последствията у нас. От края на декември до сега за 2 месеца ръстът на горивата е с 15 стотинки или около 9%, а само за последните 2 седмици цената и на бензина 95 и на дизела се е покачила с около 6 стотинки. Сега бензинът най-масовият се продава за около 1,94 лв. По темата в студиото е Светослав Бенчев от Българската петролна и газова асоциация. Добър вечер. Добър вечер на вас и на зрителите на Бизнес БГ. Ще расте ли още цената и ще се върнем ли в онези нива предкризисните с по 2 лева, 2,20 бензин, както сме тръгнали като тенденция сега? Това, което може да се констатира е, че в последните 3 месеца курса на суровия петрол така върви сериозно нагоре. Спомняте си, може би, през ноември беше около 35 долара за брел. Днес наблюдавах само за 2 часа, той се покачи с 2 долара и стигна 66 долара за брел. Което е напълно нормална тенденция с оглед на това, което се случва на пазара на суров петрол. Има предвид кризата, която е в Тексас в момента. Знаете, там замръзват инсталации за производство на нефт, за производство на горива. А също така и най-жизненоважният фактор за цената всъщност е това, че ОПЕК и държавите ОПЕК плюс, включително и Русия, спазват тези квоти, които си бяха определили за намаление на добива. Оттам насетне започна една. Оттам насетне какво следва? Можем ли да правим прогнози? Сега предстои една важна среща в началото на март. Всички чакаме да видим какво ще се случи на 4 март, когато е срещата на ОПЕК. Там може би назрява един така конфликт между Русия и Саудитска Арабия. В смисъл такъв, че все пак Саудитска Арабия изключително много намали своите добиви за разлика от Русия, която продължава дори съвсем леко да ги покача в последния месец. Трябва да проследим как ще се развие този конфликт. И другото нещо, което е важно за пазара, е да видим как шистовите залежи в щатите ще реагират на тази такова увеличаване на цената, защото в този случай обикновено те започват да работят и да произвеждат повече петрол. Но там има така една доста тънка линия между това какви капиталови разходи трябва да се правят за поддръжката на тези сонди и какво трябва да стане за акционерите. Това всъщност ще е финия баланс на шистовите залежи. Това, което беше дадено като първоначална заявка, е само за месец феврари и март да се намалят нивата на добив. Очаквате ли евентуално това да бъде препотвърдено на тази среща? Има ли някакви такива знаци поне, които виждате? Или... Поне към момента, може би, нещата ще останат, смятам аз поне на същото ниво, или може би леко ще бъде така отпуснат добива. Въпросът е да не започнат да работят сериозно шистовите залежи в Съединените щати, защото това би сринало отново цените на едни така доста ниски нива, което никак не отговаря на интереса нито на Саудитска Арабия, нито на Русия. Така че по-скоро нещата ще върват към едно запазване на тези нива на производство, които има в момента. Въпросът е по-скоро на къде ще тръгне потреблението. А защо при нас, преди да се стигне до това драстично, рязко покачване на цената на петрола, цените при нас плавно започнаха пак да растат и от края на ноември, края на декември, плавно-плавно си станаха близо 10%. Тоест ние пак какво? Изпреварваме? Не, казал съм го многократно. За да има определено движение на нашите бензиноколонки нагоре или надолу, трендът в цената, понижението или повишението на сериозно на световния така петрол, трябва да бъде доста добре изразено. Както виждате, цените при нас тръгнаха някъде от средата на декември нагоре на бензиноколонката, имам предвид, докато цените на петрол си тръгнаха нагоре от средата на месец ноември. Тоест, ние имаме един така изразен сериозен връх, който отива нагоре на цената на суровия петрол. Скоро. Да, ноември даже бяха още около 30 долара беше, докато нали, нашите цени започнаха да растат на нива над 46-7 долара за барел, което е един така сериозен тренд на повишение. И това е един лак от 14-20 дни, в зависимост какви суровини са добити, какви продукти се продават на международните борси и преди на готовите нефтопродукти. Така че това е една напълно нормална ситуация. Има всички държави в Европейския съюз. Ние не сме изключение. Какъвто е тренда на цената на горивата в България, такъв в Европейския съюз. Тоест и там се повишават долгора със същия процент. Така. Трендът е абсолютно идентичен, само разликите в цените са различни, което е нормално в разлика. Ако очакваме наистина и вашата прогноза се сбъдне, че поне в близко бъдеще няма да има някаква особена промяна, това означава ли, че и нашите цени няма да има особена промяна в следващите месеци? Ако продължи нагоре да върви така тренда на суровия петрол, може да очакваме едно леко повишение на цените, но то ще се изрази в рамките на няколко стотинки. Спомнете си, че през миналата година, когато стойността на барела беше около 50 долара, цените на горивата бяха над 2 лева. В този смисъл може да очакваме известно повишение, но нека да изчакаме срещата на 4 марта, защото ако тръгне така понижение на тренда надолу, предполагам, че това ще се отрази на нашите бензиноколонки. Има още един фактор, който сега ще започнем все по-активно да говорим за него, обвързан с цените на горивата, и това са така наречените зелени екополитики и всъщност биогоривата, които трябва да застъпят все по-голям дял в производството.
Това как ще ни се отрази, защото сега тази година предстои да влезе една нова директива за далеч по-голям дял застъпен на биогорива. Колко може да очакваме поскъпване? Има ли изчисления? За момента все още не. Ние към настоящия момент в горивата, които се продават, има смесени биогорива и в бензин и в дизел в различно процентно съотношение. Това, което новата директива налага, е използването на ново поколение биогорива, което е произведено от отпадъци. Това са орехови черупки, водорасли, нали, колкото и да изглежда смешно за всички. Но тези горива са първо изключително скъпи, второ много редки като производство. В този смисъл, това, което ние ще трябва да правим от тук насетне, със сигурност ще има някакво отражение, което ще има в цените на горивата. Защото новата директива налага доста по-сериозни проценти от това ново поколение. Въпросът откъде ние ще го добием, колко ще струва, но това ще стане ясно, може би, към края на тази година. Към края. А има ли вече изчисления, като се ориентирате на пазара? Все още е много трудно, защото към настоящия момент изпълнението на целите по биогорива всъщност се възлага на държавата. Новата директива обръща изцяло тази методика и сега ще бъдат отговорни икономическите оператори. Как това ще бъде транспонирано в България, как това ще се случи законодателно и нормативно, те първо предстои да бъде изяснено. И тогава ние може да имаме някаква представа как то ще се отрази конкретно в цените. А какво се случи с държавните бензиностанции? Там, между другото, икономическия министър беше обявил, че към януари ще се даде нормативно зелена светлина. Имате ли информация? Това, което имаме като информация, това, което е в публично пространство, а това е, че така нормативни актове относно изпълнението на заданата задача има. Но какво точно се случва? По-скоро това е въпрос към министъра на икономиката, а не към нас. А COVID как се отрази на сектора? Имаше ли съкращения? Съкращения по отношение на нашия персонал не е имало. Секторът беше изключително засегнат, особено по време на затварянето през месец март миналата година. Тогава обемите наистина паднаха драстично, но с така раздвижването на българската икономика и хората почнаха да пътуват нормално. Да, сега нещата са по-зле от всеки един зимен сезон, нека така да го кажем. Колко по-зле? Не е толкова трагични. Чисто процентно трудно мога да кажа, но са така относително по-ниски обеми на продажбите, отколкото по това време в един нормален зимен сезон. Все пак хората тогава пътуват, ходят и на ски, докато сега ситуацията е малко по-различна и не знам дали, това е важно и за курса на суровия петрол в крайна сметка, дали всъщност тази ваксина, тези проблеми с доставките на ваксини, наистина ще могат да ни върнат към нормалния начин на живот достатъчно бързо, оттам и потреблението и съответно и да повишаването. Да се нормализира. Благодаря ви много, Светослав Бенчев в Бизнес БГ. Вашите коментари, както винаги, въпроси и критики може да оставяте на нашата Facebook страница до следващата сряда, когато всъщност няма да се видим, защото е 3 март. Ще се видим на 10 март.